Добре дошли на скъпо срещу ефтино. Днес Йоана беше така добра да отиде и да вземе от различни магазини всякакви продукти. И също така беше толкова мила да отиде и да вземе всъщност техните еквиваленти от ресторанти. И след голямата сага на обикаляне, на търсене, на издирване, е време да видим колко добър си в разпознаването на храна от ресторанта и храна от магазина. Само че този път има един малък детайл. Всичко ще бъде с маска. Е, това откъде го скажа? Намерих го вкъщи. You're teasing me, you're naughty naughty. Слагаме маската и започваме с първите неща. Топлата витрина на Lidl със сигурност ще има круасан с шоколад. Привет! Ще искам един круасан с джандуя. Шоколад, нали? Да. Добре. Благодаря! Започваме с нещо страшно вкусно. Какво мога да правя и какво не мога да правя? Може да пипаш. За сега. Две неща са. Едното е от ресторант, другото е от магазин. Следователно, от ресторант винаги е по-скъпо, така че един от продуктите трябва да усетиш лукса, да усетиш скъпото, да ухае. А, ухае! Правилно! Мирише на печиво. Миризмата е... И тук ли са само двата продукта? Може да пипнеш. Мил ли си си ръцете? Да. А, трябва да се навърва в това, че да го помирише. От тук идва миризмата. И това е много по-малко. Добре, и последната стъпка е да ги... Това козунак ли? Ммм... Това е уникално. Вау! Мамка ми. И то съм много хубав. Ама тук няма сос. Кой круасан е от ресторанта? Самия факт, че ме водиш и миризмата към този, означава, че е по-скъпя. Добре, може да махнеш маската. Последен стейдж. На външен вид, който изглежда по-скъп. Е този? Да, този. Вау! Познах ли? Да. Yes! Тук може да видиш различните слоеве на круасана. Да, и искам да ти кажа, виж вътре как... Виждаш ли как излиза шоколада отвътре? Той просто е по средата. Ами да, но то беше много вкусен. То тук няма нищо е! На какво мирише? Бързо! Едно, две... Кашкавала. Добре, хайде сега да вкусни. Пица! Добре. Сега пробвай! Защо е мокър тази пица? О, тук мирише много хубаво. Тук мирише на хляб и на пица. А там на кашкавал? Там мирише на кашкавал. Вау! Хайде сега на другата. Дясната е по-скъпота. Може да махнеш превръзката. Е. Кво това парче е, брат? Той колкото главата ми. Тук има парче босилек. Там има парче домат. Буквално е половин домат. Това е буквално... Две парчета. Истината е, че имаш точка, защото позна. Тоест, ти искаш да ми кажеш, че това... Е двойно по-евтино. Честно да ти кажа, има защо. То тук няма нищо. О, Боже Господи, погледни. Кво е това? То е само кашкавал и хляб. Виждала съм, че във Фантастико продават суши. Не съм на 100% сигурна, така че сега ще си пробваме късмета. Стискайте ми палци. Трябва да го издиря. Мисля, че беше ето тук. Дано. Суши от Хепи, мисля, че е класика. Доста се доближава на външен вид с всяко едно друго суши, така че предполагам, че ще му бъде трудно. Мирише на оцет. Можеш само да подушиш. Какво
Какво имам на устата? Какво имам на устата? Йоана! Е, баба, и ще разбереш. Сос. Да? Може да докоснеш вече, нека премине. Явно не те бива в душенето. Благодаря ти. Суши! Да! Ох. Искаш ли аз да ти подам? Може, как се хващаш? Не, не съм те учил. Хайде. Това е много добър. Следващото, моля. Поръчайте си още сега протеини, азотни бустери, аминокиселини, L-карнитин, креатин, нов сак или пък дрехи, за да започнете 2024-та по-силни от всякога и подготвени, а не в последния момент да поръчвате някакви неща. Използвайте код RIFE5, за да получите 5% отстъпка и направете на ваш близък коледен подарък. Или пък още по-хубаво, направете на себе си коледен подарък. Това е по-сладко от другото. Много добре. Ей! Хора, вижте го това, бе. Тук има окраски, значи това е доста legit. Аз не мога да повярвам колко са еднакви. Да, те буквално на външен вид са копи-пейст. Тук е черно и тук има окраски. Това е по-скъпото. Знае? Не. Кво? Не. Това, което казваш, че е по-скъпото, всъщност е по-евтино и от Фантастико. Това суши е от Фантастико. В Фантастико има суши. Да, даже има във всичките големи хранителни вериги вече има суши, което не знаех. Има и в Lidl, има и в Kaufland. Сериозно? Да, а другото е от Happy. И ти каза, че е по-евтино в Happy. Човек, аз ям в Happy суши. Той буквално не яде никъде другото, освен в Happy суши. Това е... Фантастик предлага доста луксозни палачинки като ресторант, затова реших да се спра на нещо, което е стрит, което можеш да намериш на улицата. Надявам се да има брутална разлика, защото в цената има определено разлика. Искам да поръчам една палачинка с шоколад и ягода. Ягоди трески няма. Нямам, иначе какво плът? Банан. Добре, банан да бъде. На сладко. Не там. Козунак. Махам. Не козунак. Палачинки! Значи тук усещам ягодите и тук са много повече ягодите, само да кажа. Първо кажи кое е по-скъпото, после ще ти обясня защо. А не мога ли да го тествам? Добре. Вау, колко е дебела тая палачинка. Само тия палачинки, дето са с ефтиния шоколад. Няма какво да мислим, това е по-ефтина. Но нека съм сигурен всъщност, не съм сигурен. Мисля... Ама защо я дърпаш? Мисля, че тази е по-скъпата, но не съм сигурен. Нека пробвам още една. Само по едно пробване! Това е моят канал. Да, но това е моята игра. И аз търсих тези палачинки, така че моите правила. Бъде ще ти купила други. Не, моите правила. Добре, може ли да тествам тази, защото аз забрах кафе в косе. Не! Това е тази по-скъпата от тази. Защото тук ухая на ягоди, а тук на нищо не ухая, освен на сладко, на такова, на захар, т.е. Шоколада е ефтина. Ами правилно. Yes! Хора, преди да продължим с видеото, искам просто да ви помоля да харесате видеото. По този начин ще ми помогнете да се развивам още повече YouTube канала. По този начин ще подкрепите усилията на Йоана, които тя е положила. Бебе, колко часа беше в трафик? 3 часа трафик, да ходи до различни магазинчи, до различни ресторанти. Единственото нещо, което ви моля, което е напълно безплатно, е да харесате видеото. Хляб, последното нещо! Хляб? Ти на всичко казваш хляб. Спри с тези устни! Нищо не правя. Можеш да докоснеш. Хамбургер. Да. Много меко хлебче.
Така е, може да се изтина ли, така че... Това хамбургер е. Защо? Това има ли месо, бе, чу? Не знам. Мирише на развалено. Просто е нов вид хамбургер, какво толкова? Това ли е месото, ми говори? Да. Това е мега гнусното. Това може да се яде въобще? Извинявай, ама тук има сос. А, чакай малко! Стой! Замръзни! Към този, който ти пробва бърво, има сосче в комплекта. Просто забравих да ти го дам. Хайде вече, според тебе кой е по-скъп според затворените ти очи? Първото, което е, аз не съм ти купил лего, че да си построявам хамбургера, че после в комплекта ми да има кетчуп. Ами така е! Какво? Това е по-скъп е. Добре, можеш да отвориш и сега да видиш с отворени очи какво се случва. Е, какво е това, човек? Това е нещо токсично, е. Ами... Това кръв ли е? Така беше, бебе. Човек, това е най-гнусното нещо, което... Човек има... Ногти. Това изглежда много професионално. Обаче тия кисели краставички... са много добре. Това е по-скъпо. Да, така е. Две точки.